Тата, помогни ми да намеря подарък на гаджето за Свети Валентин. Ама, Тани, защо питаш баща ти? Той нищо не разбира от подаръци, мамо. Абе, остай, какво говори майката, бе? Слушай сега, какво ще ти кажа. Гледай сега. Първо правило, тата. Никакви рози, никакви букети. Вземаш и карфьол. Хем е по-здравословно, няма да овехне, ще мога да ти го сготви. Тата, тя не седа, не може да готви. Нищо, бе, тате. Тя ще се научи. Така и показваш, че мислиш за бъдещето. И най-важният, тати, е големия подарък. Забрави за скъпите бижута, мечета и всякакви там глупости. Вземаш и един тиган. И така, всеки път, като ти готви, ще кажа благодаря. Ама тата, аз ти казах 100 пъти, че не може да готви. Ама нали за това е взек карфьол? Ще се научи. Колкото по-отрано започне, толкова по-добре. Ето, майка ти отрано е започнала и нищо не се е научила. Стефане, какво говориш на детето? За тигана си говорим. Ще седите гладни, май.